Здравейте, днес ще играем с моят приятел на Рего от новия геймод. Мисля да снимам. Мога да кажа, че мисля да снимам сряда, след това вторник, след това понеделник и така. Но ще снимам, тази седмица ще снимам някъде към четвъртък. Чакай само, че ми изкапате видеото, ще направя да само така. Чакай, че отворих някакво нещо си. Да. Аз не съм много добър. Ники, ти добър ли си ли ме? Къде се скочи? Искаш ли ти отът направо? Който не е играл този новия геймод, трябва на търсачката напише Reload и би трябвало да му изръзне. Не знам дали ще изръзне, но пробвайте. Ако искате да видите. Защото гличва и геймода е до 40 човека. На мен е една аптека, моя. Мога да не се лъжа до 40 човека. Някой ми взема оръжието. Аз просто ще скоча на вана отстрани. То цялото е в тилтата. Бяга от тилтата. Благодаря, че ми казахте за миналото видео в коментара год. Гласа ми е такъв, защото мишени, съм на 13. И такова. И заради видеото ми става така по-бебешки гласа. Да. Да, миналата игра имаше един много джескин, не си спомням името му. И той го едитна му пикна фулбокс с клоун. Само една страна имаше. Фулбокс го с клоун и го наби каска. Едитна от друга страна, пикна и го наби каска. На мен човек хилтни. Това му крашна. Крашна му няма му крашна. Чакай, той е слайднал, бата, и тук не се чуя едно слайдване, защото едно му е крашнало. Също, че не искам да шут. Ако чуете на това приложение, което гледахте, това е приложението за снимане. Не използвам хакове, да не ме нахейтите. Не знам, чакай, че... Не знам. Чакай, че като следва ме телепортирва, а мен това ме телепортирва надолу. Аз ще чакам, ако искаш да ги изкемпим. Тракнат. 14. Фулбокс. Мам, почти фулбокс. На мен е трудно. Почвам да бегам. Да, виждам. Колкс. На макс си не? На макс,
Ела пак там. И няма да идвам къси вече. Шо някъде друго да го утре. Не бе, ела да го убием, той е соло. Не бе, не е соло, не е соло. Вече е соло, другите избираха. Този е много добър. Този Тони Старк е много добър. Дето Тони Старка. Взимай всичко. Обраби си микрофона. Защото микрофона е малко бърлив. Видеото ви се чува. Не си мислиш, че вярно ще го сплитна. Чакай, ставам. Обраби си микрофон, защото се чува ужасно. Чакай само оня. Да, ела, мата съд. Нямам много материал, имам само метал от 300. Да замесим живето. Двадесет на лайт. Върна ме. Снайп там е, брат. Толкова съм много мен. Да, знам да, брат, аз ги стрелях. Така беше ме питал. Да се съм... Писема. Ако искате да пишете в коментарите по сколько време да качвам. От 6-7 ще ходя на море. Затова ще свъря да качвам доста. Само на Brawl Stars може да има. На Brawl Stars съм финализирам без да скъл го изтри, защото те да такова. Пиех да мина да такова сложи едно нещо. Да е такова, ела. Ева човек. Проблеми. Забити так микрофона. Не знам, ще повтарям само забити микрофона, просто микрофона ще ми гърнат ушите от него. Идвам. Колко са? Има някакви зелени неща. Се просто чуваме. Може да се заспада. Нела е до материал. За какво? Минито. Минито.
те заведе. Ела, има там има чест. Мае. Влизай в бокс. Чудо се да направя това. Ма ти нямаш да ще видиш. Как е гледах за човек. Ела. Ходи в твоя бокс да гледаш е там. Дадох ти там 100. Имам по 300 имам 300 всичко и 350 дърва. Ето ти дърва. Добре, ето ще дам, айде. Ако може да ме това едно, да. Ти не играеш предпазливо, бе, брат! Защо си едитнал? Предпазливо не можеш ли да играеш? Двеста не наби, 200. Набили, убивам было. 4 секунди, да. Също сметам колко ще ме мана. Манаше, защо играе с SMG, брат? Това SMG бие по 8 отдалеч. Чуки. Не съм. Гледай към шия. Ще гледам най-то, защото няма фокус в края на зоната цялото лобе. Аз ходя си за минута там. Може ли патрони за помпа? Патрони за помпа имам зира. Имам зира патрон. Дай патрони, дай патрони. Нука за един метки, бе, брат. За един метки. Ле, ама ако... Аха, добре, ако може да дадеш малко така хил, ако може да помагаш на отбора. Патрони за помпа и материали ми трябват. Патрони за помпа ми трябват. За помпа даде ми патрони, имам 5 точно. Добре, стигат. Материали имам 300 общо. Я дай някакъв шут или нещо. Да, някакъв шут или материали, защото имам само 150 общо. Почти, така да го смятам. Дай малко материал, моля. Дадох ти 200. Аз ще... Добре, стига. Мама е по-добре да пия мини. Да пия ли мини за 10? Хакът. Такава позиция бих пила. На лайк пейджа? Злазим. Дигат се. Дец. Да ме дигне, няма да е след. Помощ!
Аз отборник ли съм бил? Или не? Аз не съм бил отборник, не, аз не съм бил в отбора. Аз не съм в тима, аз не съм ти в тима, бе, брат. Мисля, ще говоря за видеото. Ето защо не мога... Наши има макс материали, бе, брат. Наши има макс материали. Не ти дава. Кажи му да ти дробне материал, дръпни му материал пред лицето и го удари с кирка. Има бандажи, ти сапли си. Обърни се, има бандажи. Под стълбата има бандажи, над стълбата, отгоре, обърни нагоре, отстрани. Не бе, не отдолу, влез, от нагоре екрана, на екран. От нагоре екрана, надолу, назад, долу влез. Под стълбата, от нагоре. Виж, нагоре, обърни, още видя ли ги? Ето го, видях. Тъж един час. Чакайте, че такова. Знам да ми се падаме, бе. Оф. Добре. Искаш ли да кешка по? Добре. Един ден. Това не е дул кешкъп. На какво е? Не знам аз даже какво е. Това е Алекс. Да.